Ами, значи, аз определено бих го накарала Данчо да отидем до Kaufland, да купим, понеже той каза днес, че е забравил да купи, или по-точно не е имало в Kaufland осветена мащерка. И понеже ми трябва за Данчо пода, ако беше жив, щях да го накарам да дойде с мен, но той вече е Данчо под и е много вкусен. И да, ако беше жив, щяхме да ходим до Kaufland, но уви, той загина и беше направен на Данчо под, който ще ям цялата зима. И бих ходила на Луна парк с него, защото ще е забавно как ще го гледам, как се вози на влакчета на ужасите и как аз ще викам и ще ми е супер забавното. Жалко, че е Данчо под. Какво да се прави?